Къде живееш? Ето като завиждате така. Ема това къща така по-навън така живее. От така толкова. Да се не види къщата. А как каза, че си казваш? Йорданка Димитрова Андрова. Изглеждаш много добре. Не сега откъва, да. Много ми е добре и тук седи. И децата ми по сложния дождър се много ме обожават. Де ми чак ми. Слушат те? Да. Така трябва. Да. Малото. Ето е къде. Няма да ти е, няма да ти е, Никола. Няма да ти е, мамо, не. Играем се. Играем се на дете. Ми дете. Тук те, будите даже една-две свири, тук на площад, при боровето. Оро, рано до цела нощ.